Ice Crush Level 1 за таблет. Ще снимам поредица на нея. Тук някакви реклами ми излизат. Така, аз съм стигнал до 20-то. Но ще ви покажа как да минете първо. Никой не е правил на тази игра, затова аз реших да направя. Няма да правя на игри за компютър. Само Android игри. Така, тук трябва да ги махате. Ето така се увеличават звездите. За сега сме с 1,5. Като се почуете малко. Не знаете къде да натиснете, то ще ви маркира и ще ви покаже. Обаче сега къде? Ето виждате как да го маркират. Това е така да го направите. Някой може да ми се смее, че тази игра е бебешка, но какво направя? Някой път снима на Candy Crush. Това също е бебешка. Окей. Ще снимам и на друга Android игра, но нека да завърша тази. Аз вече съм стигнал до някое ниво, понеже да разбера как се играе. И минахме нивото. Благодаря, че гледахте. Чао. Минал съм го с много пари, понеже съм го минал вече. Чао.